Камера да пуска. Пускай, ама. Не. Аре, ма. Не. Те сега не ни чуват, бе. Здрасти, хора. И ще играем. Добре, хора. Аз съм Батли. И днес ще играем Тока-бока, ама хакнатата. Няма да играме хакнатата, ще играме от плеймод. Просто имаме всички градове. Смилна, аз имам също. Аз имам такова също положение. Аз не герой. Сус, гачо! Я да получим. Вкус. Да нужен. Аз съм ninja. На първа, така, завъртих на около. Здравейте, хора. Аз съм Баткови Борис, а това е Баткови Смел. Това е Баткови Георги, аз съм Баткови Георги, а това е Баткови. Ние сме най-известните малки ютубъри. Двамата. Аз съм Бато такова на 10, а това е Бато на 8. Айде, идвай! Го-го! Ела да ми видиш, герой. Дами и господа, нинджата беда стана нинджата жена не знаю. Ньон соло дриска. Исус Гачо! Сус Пенчо! Исус Иван! Сус Гачо! Сус Гачо! Исус Иванчо! Това са тъмни негри от пелестилни гъс. В софиянския гъс на... Бати, ние можем да ги оправим. Вижте какви са тия негри, бе. Той е негър, да ви кажа ли това кой е? Баткови Симеон негъра. Гого, това ще съм аз скоро. Баткови Симеон негъра. Аз съм най-големият тарикат. Аз имам видео. Още. Защото аз не си правя. Ще правя. В петък, бе. Какво правя в петък? Като отидем. Това. След 7 дни ще ходим. Алекс! А къде ба? Той направо тръгнал Алекс сам. Да. Това е негърската му коса. Не, бе. Виж ми негърската коса, бе. Вижте и негърската коса на тая. На тоя. Вижте. Ти някъде май посред. Само да я
Гледайте колко е грозно. Нищо е това най-яко. Ако и тук да е. Я махнали. Ако са я махнали, не че са тъпана. Те наймаш ли много яка коса? Така натам. Не е така. Аз защо търся момичешки бати. Едната, да, когато... Тя е тук. А бялата къде е много? Тук е. Къде е тук? Стани я намери. Гого! Най-негръският тарикат. С брада. И сега познай дали знаеш. Тези костюми. Костюмите, където правят хората магиосни. Този костюм искам да го сложа на жена. Този не му отива. То стана циганин, гледай. Гледай, богаташ, гледай. Такъв искаш. Дърт богаташ. Ама не дърт. Гого, не дърт. А нормален богаташ. Кое е това? Они я виждали сте това. Не. Има коли тук отпред, по-отстрани може да. Тя ще ти звънне. Има. Къде е Гого? Добре. Къде е Гого? Къде е Гого? Къде е Гого? Къде е Гого? Много го напиха и го прибраха. Защо? Не знам. Деничка, къде? Гого? Аз се качвам с мен. А Деничка къде? Качи се нагоре, прекрасно. Айде. Това? Че я ударя на колата. Кой? На Деничка. Ела да видиш. Не! Тук ела. Не ти. Леко, да. От
Дарена да й кажем на справка. Я знам. Абе не знае. Они. Не знае. Иванчо, виж ме негърския богаташ. С ключова. Там, там, там. Тя тук ли е? Чао. Да. Да. Нали?